Здравейте, аз съм NoFame, човекът без слава. Виждали ли сте някои от тези картини? Опа, грешка. Това са поп-арт творби, продавани за милиони долари. Всяка известна личност по света е удостоена с поп-арт изображение, с изключение на българските звезди. Някои от картините ще бъдат инкрустирани с диаманти от зрънчо. Lucky Boy. Други ще крият в себе си истината, а трети ще бъдат нарисувани със собствената ми урина. Сега ще ви покажа материалите, които ще ползвам, за да нарисувам творбите си. Ето това са буички, донесени ми направо от Китай. Оригинални са. По-добри няма да намерите. О, без малко да забравя зрънчото. В момента не разполагам с Lucky Boy, но това трябва да свърши работа. Дано да ми се пади нещо яко, дано. Правя това не за да бъда известен. Благодаря, пробвахте ме много. Всъщност никога няма да видите лицето ми или да разберете името ми. Колю, там ли си, бе? Пей да ти сера в устата. Кой съм аз всъщност не е от значение, а фенките могат да цъкнат по-долу на линка. Нека да видим произведението ми. Картините ми ще бъдат инкрустирани с диаманти, ментаковски, които също са ми доставени от Китай. Оригиналки. Ето това е моята картина. Без малко. Това е Газис. Благодаря ви много.